Взимат си ги момчетата. Сега ще направим официално клипа след малко. Сега приготвят платформата да я закачат и газ. С подаръците, естествено. Вързахме ги, всичко точно. Така, натоварихме подаръците и за Бяла Слатина. Така, студентски град сме. Момчета от петък дойдоха, харесаха си две АТВ, сега ще ги снимаме. Единият човек, его другия. От Бяла Слатина са. Подаръците си ги взимат и тях сега ще ги снимаме. Шинерай, колегата ги връзва. Шинерай 350 кубики, Башан и двата като нови машинките. 300 кубика. Със здраве, момчета, си ги карате. Безаварийно. Да, безаварийно най-вече. Със здраве и весело посрещане на празниците. Ето ги подаръците. Единият си избра кросово моторче. Ето го. Другия АТВ-нца. 50 кубика. 50-ката. Така, взимате. Плащате едно АТВ, взимате две. Единия подарък за Коледа за малки деца. Живи, здрави и чао, чао. Ето ги промоциите, ето ги подаръците. Само да ви снимам кашоните. Ето го моделчето. 50 кубика. Двутактово. С фарчето отпреде. Много красив модел. Така. Има достатъчно за всички. Така че се възползвайте. С всяко едно АТВ купено. Второ потреба с регистрация от 250 до 350 кубика. Подарък, АТВ-нце или крос по избор. Това са пистовите моторчета. Който иска и може пистови. Кросове, АТВ-та или пистови моторчета. Ето ги кросчето. Това е кроса. Малко сме окачили така отгоре на кашоните.